Нашата зелена обиколка из величественото Аязмо продължава. Тук освен история и легенди, има и настояще. Настояще, обагрено с много ритми, музика, емоции и красотата на няколко любими за отдих и развлечение места. Едно от тях е сцената на Летния театър, който заживява с нова визия и енергия и носи емоции и настроение на всички жители и гости. Летният театър е построен през 1959 година и за целта са докарани камъни от близката кариера, която е в югоизточната част на хълма, Язмото. Оригинално е бил проектиран за много повече зрители. Капацитета на театърът е бил около 3000 души, седящи на дървени пейки. В момента, поради новите модерни седалки, капацитетът е намален на около 1680. Като за целта в ремонта са предвидени пространства за хора с увреждания, да бъде удобно от тях, с колички, да бъде удоволствието от спектакъла също достъпно и за тях. Театърът е разположен в, може би, един от най-прекрасните паркове в България, Язмото, и е в прекрасна симбиоза с околната среда. Насладата от представленията тук е не само, което идват от сцената, но и от заобикалящата природа, зеленината, звукът от песен на птиците и синьото небе, бих добавил. Архитект Йордан Тангаров е проектантът на Летния театър. Както казах, през 1959 година е построен за жителите на града. От построяването до ден днешен не е бил правен ремонт на Летния театър. Амортизирането беше очевидно, седалките бяха амортизирани, те бяха дървени седалки, дърветата бяха изгнили, имаше вече неприветлив вид. Самата сцена беше амортизирана, настилките на сцената беше опасно дори съоръжението и поради тази причина община Стара Загора дори не го предлагаха за концерти в края на това десетилетие от 2012 до 2018. 2019 започва основен ремонт на Летния театър, като са поставени нови седалки, удобни, намален е броят на седалките, правят се пространства за хората с увреждания, да бъде удобно и за тях. Нови настилки се правят, доста от дърветата, които са били изследвани, са премахнати. От оригиналните оставени са само здравите дървета в момента, които виждаме покрай нас. Може би това е уникален театър, защото в света аз не знам друг такъв летен театър, в който да има живи дървета между седалките. Действително такова нещо е много уникално за нас, за града ни. Този ремонт траеше около 2 години и половина и след това ние се здобим с едно бижу, което в момента приема най-качествените изпълнители от всякакъв вид музика. Желани сме като сцена от всички звезди на поп-музиката, на фолклорната музика, на рок-н-рол и класическа музика също. След като се създава театърът, става много бързо популярен сред изпълнители в България и дори в чужбина. Интересно е, че първият голям концерт на западна рок група става точно тук, на този Летен театър. През 80-те години на миналия век Юрая Хип гостуват тук, като тогава публиката, знаем, че театърът има 3000 места, но са събрали около 5-6 хиляди души, които са запълвали и околните хълмчета. И това е притеснило органите на реда. Такова голямо събиране на западна група и са извикани полицаи, тогава милиционери от цялата страна
идват с автобуси тук, като са се страхували от безредие, дори преврат. И е било много стриктно наблюдавано поведението на публиката и дори са ми разказвали, че който е станал да пее с групата, веднага двама-трима са хуквали към него и веднага са го сваляли долу на местото. Това знам за този знаменит концерт. Също Бони Ем са имали концерт на този театър. Всички наши звезди, като Лили Иванова. Тогава и самото откриване на летния театър след ремонта през 2022 година, септември месец, става с огромен концерт на Лили Иванова, който става събитие в музикалния живот на България по това време. Поради огромен интерес от изпълнителите към това съоръжение, в момента имаме заявки за година и две напред, като много бързо се попълва календара, който е много ограничен от май до август, края на август, началото на септември. Всички големи изпълнители искат да бъдат тук, да пеят за нашата публика. И поради тази причина, това беше една от причините фактически да се създаде това предприятие Арт-сцена, на която съм директор. И за да може да менежира по-добре сградите на културата, които в Стара Загора са прекрасни. В момента тече ремонти на драматичния театър, на сградата на драматичния театър. И след този ремонт ние ще имаме 4 прекрасни бази, които може би никой друг град в България няма. На Държавна опера Стара Загора, на драматичния театър Гео Милев, на летния театър и на културния дом, който също мина през голям ремонт и едно прекрасно съоръжение. Ние трябва да бъдем много проактивни, защото сме разположени, може би, на най-атрактивното място в България, точно на центъра на България, на магистрала. Стара Загора може да привлича и привлича публика за качествени събития от Северна България, Велико Търново, Габрово, дори Русе, Южна България, Хасково, Димитровград, Кърджали. От запад София, Пазарджик, Пловдив и от изток Сливен, Ямбол и Бургас. Просто няма друг град с такова прекрасно разположение за културни събития и ние трябва да бъдем много проактивни, да правим качествени събития тук в града, за да може да докараме публиката. Знаем, че е възможно. Медалидария Рокфест го доказа на практика как едно малко селце, забутано в черпанските възвишения, може да докара цяла България за един качествен концерт. Така че Стара Загора има инфраструктурата, имаме базите, културните бази, които да доведат тази публика, когато се представи качествен продукт. Свързват Аязмото и с още едно емблематично място. Познатия на всички фонтан Жабките. Любимо място за срещи, разходки и безгрижни игри. Почти няма възрастен, който в детството си да не е играл под прохладната струя на животинките. Едва ли има дете, което да няма снимка, прегърнало една от фигурките. Те са част от миналото, носещи емоции в настоящето и вперили бронзов поглед в бъдещето. Фонтанът е създаден през 1960 година в парка Язмото, като задачата за изпълнението на самите фигурки на жабките получава скулпторът Валентин Старчев през 1958 година, докато е още студент. Той е създател и на паметникът на митрополит Методий Кусев и на капитан Петко Войвода, както и на множество монументи из цяла България. Като негови произведения могат да се намерят в различни галерии и частни колекции в България, САЩ, Канада, Нидерландия, Белгия, Япония и други. Роденият в Стара Загора архитект казва: Стара Загора е град за обичане. Нека хората му се хванат за ръце и го направят още по-прекрасен. Създаването на жабките минава през дълъг процес. В спомените си архитектът разказва: трябваше да са фигури, които да пръскат вода. Или риби, или жаби. Но едва ли Стара Загора е свързана с риби. А жабата е едно красиво зверче и щеше да е интересно и забавно за децата. За да изготви самите фигурки на жабките, му е бил необходим
модел, като за целта той хваща 2 жаби и ги поставя в 3-литров буркан за трошия, който покрива с парцалче, за да може да влиза въздух. Той заедно с своите състуденти наблюдават тяхното поведение цял 1 месец, след което той моделира и първата жабка. След това той прави клинов кълъп, от който отлива 4 броя фигурки, като първите фигурки на жабките са изработени от мозайка, която той търкал на ръка до блясък. Малко по-късно обаче през годините мозаичните фигурки са подменени с бронзови такива, тъй като те са по-устойчиви на различните метеорологични условия, както и застудяванията. Част от атракциите, които парк Аязмото предлага, са и няколко бадминтон игрища, фитнес на открито и любимата още от миналото зала на смеха. През 1965 година в Стара Загора за първи път се появяват чифт ракети, мрежа и кутия от пера, подарък от роднините на Тодор Деков от Германска демократична република. Пред дома му и в парк Аязмото от Изгрев до Залез започва да се упражнява нов, но много любопитен спорт за жителите на града, а именно бадминтона. Стара Загора е градът на състезателите, които са тръгнали по майсторския спорт от парка Аязмото. Във времето се изгражда и първата бадминтон площадка с 4 корта на открито под летния театър, а малко по-късно и гордостта на нашия град, площадката за бадминтон с 8 корта, която се намира на върха на Аязмото на място на стария зоопарк. Няколко години по-късно се изгражда и още една бадминтон площадка под ресторант Хижата с 6 корта. Фитнесът на открито е с площ 681 квадратни метра и е открит през 2012 година. Тя е съвместна инициатива на община Стара Загора и Мини Марица Изток. Залата на смеха в Стара Загора отваря за първи път врати през 1968 година, като оборудването е внесено от Испания. Тя разполага с 10 криви огледала, където хората могат да се видят в причудливи форми и да се посмеят. През 2019 година в рамките на проект на стойност 7 милиона лева, финансиран от оперативна програма Региони в растеж, се облагородява цялото пространство западно от Старозагорската митрополия, включително и фонтанът. Извършено е преоблицоване с гранит, добавено е осветление и ремонт на инсталациите. Реконструирани са водните площи, пълна рехабилитация на всички чешми в парка, изграждане на автоматизирани поливни системи на територията на Малкото Аязмо, територията около бадминтон игрищата и кривите огледала. Изградена е система за видеонаблюдение, както и визуална комуникация, информационни табла, указателни и информационни табели, логосистема. По проектът се подменят поетапно редиците от кипариси по западната алея, поради достигане на пределна възраст, посадени лично от Методи Кусев. Аязмото – белите дробове на Стара Загора. Съчетание на величественост, нежност, разнообразие с индивидуалност, дух и настроение. Място, където ще оставите сърцето си и ще се връщате отново и отново, насищайки сетивата си с красота, безвремие и спокойствие.
Thank you.